Вече съм ви разказвал за страховитите праисторически животни като гигантски дишащи скорпиони или пък крокодили с размерите на автобус, които обаче се радваме, че са изчезнали, и това всъщност е едно от най-гледаните видеа в канала. Знаехте ли обаче, че някои животни от далечното ни древно минало съвсем спокойно си оцеляват и се развиват в наши дни? Пригответе се, защото днес ще ви ги покажа. Представям ви 15 праисторически животни, които са живи до днес. Знаехте ли, че ако се абонирате за канала и натиснете тази камбанка, ще получавате известия за минимум 2 видеа всяка седмица? Заповядайте в нашето семейство. Промокодовете за отстъпки от сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги може да откриете изписани тук и тук. Проверявайте ги от време на време с най-новите видеа, защото те се сменят. Пък ако искате да се гмурнете в морето от мистерии, може да вземете някои от книгите ми за България, света или пък за Вселената. А в най-новата, 50 невероятни загадки, ще откриете някои наистина доста интересни тайни. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Днес ви питам, какъв домашен любимец бихте искали да имате? Дръснете ми един бърз коментар и да видим дали няма да се окаже в тази класация. Крокодили. Крокодилите са съвременници на динозаврите и според някои учени дори самите те са вид динозаври, оцеляващи до днес. Може да видите как е изглеждал предшественикът им. Тези страховити праисторически чудовища са се появили още преди 150 милиона години в ранния Триас и са се разхождали редом с други гигантски влечуги. Макар да смятаме крокодилите за примитивни представители на животинското царство, в много отношения те превъзхождат доста други животни. Например, виждат цветно като човек, за разлика от други бозайници, които виждат черно-бяло. Живеят по 75 години и стомасите им разграждат всичко. Буквално. Визията им остава непроменена през последните 150 милиона години, което ги прави като живи фосили и се смята, че са стигнали върхово развитие при влечугите. Мравки. Подозирахте ли, че тези разпространени навсякъде малки насекоми, с които сме свикнали толкова много, живеят на нашата планета от 170 милиона години? Те еволюират през периода Креда от подобен на оса предшественик. През дългото си съществуване те са превзели целия свят с изключение на Антарктида. И като ви казвам, че са превзели света, изобщо не се шегувам. Мравките представляват 25% от теглото на всички сухоземни животни. Отличават се и с изключително сложна социална структура, строга иерархия и система за комуникация. През 2008 година в амазонската джунгла беше открита доста примитивна сляпа мравка. Тя се смята за жива вкаменелост, недокосната от еволюцията от милиони години. Вярва се, че ако хората изчезнат от планетата, всичко ще си е наред. Но изчезнат ли мравките, цялата екосистема ще се срине. Жаби. Знаехте ли, че жабите са по-древни дори от динозаврите? Огромните гущери започват доминацията си преди около 180 милиона години, но скачащите земноводни се появяват 70 милиона години преди тях. През това време те преминават през няколко еволюционни промени, като загуба на зъбите, например. Преди 210 милиона години някои видове си ги връщат отново заради климатични промени и до днес те са си останали забати. Жабите, заедно с китовете, разбиват мита за обратната еволюция. Във времето са се развили много видове жаби, но цветната хула е останала непроменена цели 32 милиона години. Кит пигмей. Жива вкаменелост има и сред морските бозайници. Това е китът пигмей, който до 2012 година е смятан за изчезнал вид. Той обаче е забелязан в южните части на океаните и макар доста рядък,
съществува до днес. Учени са направили сравнение между неговия скелет и останки от древни китове на по 50 милиона години и са установили почти пълно съвпадение. Наричан е пигмей заради малките си размери в сравнение с останалите видове. Възрастните екземпляри на пигмеите достигат до 6 метра и максимум 3 тона. А само за сравнение, синият кит е 33 метра и тежи около 60 тона. Медузи. Сигурен съм, че всеки от вас е виждал медузи в морето. Дори може да са ви опарвали тук-таме. Надали обаче сте си давали сметка, че се докосвате до най-древното многоорганно животно на нашата планета. Може да ви звучи странно, но медузите съществуват от над 700 милиона години и въпреки, че нямат мозък, очевидно се справят доста добре с оцеляването. Продължителността на живота им е само до 2-3 години, но са по-стари като вид от дърветата и дори гъбите. През последните години броят на медузите глобално се увеличава, включително и в Черно море, заради промишленият риболов и избиването на естествените им хищници. Най-голямата медуза хващана някога е тежала 381 кг, а други видове могат да достигнат до 3 метра в диаметър. Доста страховито, какво ще кажете? Целакант. Тази странно изглеждаща риба е като енциклопедия по еволюция за учените. Някои даже се чудят как оцелява все още, тъй като е супер примитивна. Видът е на над 400 милиона години. Има орган, наречен псевдобял дроб, но не диша през него, защото е пълен с мазнина. Може да достигне до 2 метра дължина и до 100 кг тегло при най-едрите екземпляри. Живее около 60 години и по време на размножителния период намира представители на отсрещния пол чрез специални рецептори, разположени в предната част на главата й, които долавят електричество. Целакантът едновременно снася яйца и е живородна риба. Но как става това? Оплодените яйца стоят известно време в майката, след което се излюпват в специална турбичка вътре в корема й и чак когато са достатъчно развити малките рибки, тя ги ражда. Учени смятат, че тя може да ни помогне да разберем как животните са преминали от океан към суша. Гигантски сладководен скат. Това праисторическо чудовище е не само древно, на над 100 милиона години, но и огромно. Достига до над 2 метра в диаметър и тегло от над 600 кг. Гигантският сладководен скат се среща във водите на големи реки в Югоизточна Азия. Смята се за една от най-големите сладководни риби в целия свят и за най-големия скат изобщо. Макар че е оцелял през последните 100 милиона години, днес той е застрашен от изчезване, защото се смята за деликатес, пък и унищожаваме активно неговото местообитание. За разлика от повечето риби, женската от този вид ражда само от 1 до 4 рибки. Ето, че отново неусетно стигнахме до средата на днешното видео. Ако всичко от тук ви е допаднало, дайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следват още по-интересни животни, които не подозирахте, че са древни. Риба алигатор. Още като видите главата на тази риба, веднага ще ви стане ясно откъде е получила името си. Няма нужда да обяснявам, нали? Рибата алигатор може да достигне до 3 метра дължина, а теглото й да доближи 160 кг. Тя е на цели 157 милиона години и е запазила някои от чертите на предшествениците си, като например усвояване на кислорода, както от водата, така и от въздуха, чрез дишане. Понася и солена вода, но предпочита повече бавни и сладки води. Въпреки страховития си вид, рибата алигатор не е опасна за човека. Ето и един интересен факт. Хайверът ѝ е напълно отровен. Отново признак за примитивен начин за защита от хищници.
Скарида попова лъжичка. Ето това вече изглежда наистина като праисторическо създание. Според науката е скарида, която щъка по земята от 220 милиона години. Естествено е претърпяла някои еволюционни промени, но те са съвсем незначителни и на практика е напълно идентична с първите екземпляри от вида си. Тези ръкообразни са съвсем малки, с размери между 2 и 5 см. На гърба си имат широка черупка, подобна на щит, заради която ги оприличават на попови лъжички. Яйцата им са изключително устойчиви и дори водният басейн, в който те са снесени да пресъхне, те остават непокътнати в почвата и чакат той отново да се напълни, за да се излюпят. Минога. Знаехте ли, че миногата всъщност е вдъхновение за куп холивудски филми? От пустинните черви в Дюн до странното създание, което живее на астероида в Междузвездни войни. Оригиналът обаче съществува на Земята от 360 милиона години. Това е кръвожаден паразит без челюсти, но пълна с зъби смучеща устна вендуза. Те имат зъби дори и по езика. С тях миногите се впиват в рибите, правят дупка в телата им и буквално изсмукват кръвта и месото им. Когато унищожат една жертва, те се лепват за следващата и така оцеляват. Знаехте ли, че миноги има и в България? И по-точно в Дунав. В реката те хвърлят хайвера си и въпреки противната им външност и паразитен начин на живот, те са вписани в Червената книга за застрашени видове на България. Китайски гигантски саламандър. Който е нарекал този саламандър гигантски, е бил много прав, тъй като това земноводно може да достигне до 2 метра дължина и цели 63 кг тегло. Само за сравнение, обикновените му събратя в България са около 25 см и тежат не повече от килограм. Освен че е сред най-големите, той е и сред най-старите земноводни. Съществува от 170 милиона години. Днес обаче е критично застрашен и го грози изчезване, защото хората отнемат местообитанията му. А най-лошото е, че го ловят, защото в Китай той се счита за деликатес. Защо ли не се очудвам? Те ядат всичко, братче. Мантиева акула. Това тук, скъпи приятели, е най-странната акула от всички. Обитава дълбочина между 50 и 200 метра в Атлантическия и Тихия океан и принадлежи към най-стария вид акули. Тя има над 300 извити игловидни зъби, подредени в 20-30 реда на всяка челюст, с които убива и разкъсва плячката си. Примитивното устройство на тялото и челюстите, които наподобяват змийски, позволяват на тази акула да погълне плячка на половина на нейния размер. Подковообразен рак. Подковообразният рак е истински рекордьор по дълголетие. Той е останал непроменен в последните 480 милиона години. Въпреки името си, това същество не е рак. По-скоро се свързва с паякообразните. Цялото му тяло е покрито с твърда черупка във формата на подкова, откъдето идва и името му. За разлика от други морски обитатели, той плува обърнат по гръб. Има очи както на горната, така и на долната си страна. Днес този вид рак е застрашен от изчезване заради прекаления улов. Кръвта му е синя, защото съдържа мед, а не желязо. Това се оказва изключително ценно за фармацевтичната индустрия, която лови тези животни, за да източи кръвта им и да направи ваксини от тях, включително и за COVID-19. Наутилус. Нямам предвид подводницата на капитан Немо от романа на Жул Верн 20 000 левги под водата,
Ами едноименното мекотело, което живее в Индийския и Тихия океан, което остава непроменено в продължение на 500 милиона години. Наутилусът е единственото главоного с външна черупка, в която се крие при нужда. Има възможност дори да я затваря с две специализирани за целта твърди пипала, за да се предпази от хищници. Наутилусите имат и най-голям брой пипала сред главоногите – цели 90 броя. Те държат и още един рекорд сред себеподобните си – най-дълга продължителност на живота, която достига до 30 години. Черупката на Наутилуса е на неправилни раета от горната страна, за да се слива с дъното, и е светла от долната, за да не се вижда, ако се издигне към повърхността на водата. Алигаторова костенурка. Трябва да знаете, че не всички костенурки са безопасни. Представям ви алигаторовата костенурка, която не само изглежда страховито, но и доста агресивна. Тя се разхожда на Земята от 70 милиона години и се различава от своите събратя с така доста по-примитивен вид. Алигаторовата костенурка може да достигне до 100 кг и има отличителни шипове по черупката си. Доста интересен е и начинът ѝ на лов. Тя се заравя в тинята и дебне с отворена уста. Езикът ѝ прилича на червей и така примамва рибки, които попадат в челюстите. Продава се и като домашен любимец заради интересният и външен вид. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре в подкрепа. Ако ли пък не, давайте надолу. Вие си решавате. Но и в двата случая може да ми помогнете, като го споделите в социалните мрежи. Само с един-два клика и сте готови. Благодаря ви. Ето тук от кръгчето с моята снимка може да се абонирате лесно за канала и натиснете тази камбанка, за да получавате известия. Пък ако случайно купнеете за още интересни факти, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!